Осма глава. Виждаш ли това кръгло здание с пет дървени кули? Това е прочутата черква на седемте престола. Някои я смятат по-хубава и по-богата от света София, каза Теофил Каламодиус и поглади замислено тъмното си голубрадо лице. Но аз все пак по-си харесвам великата черква. После ще видим и нея. Влязаха в голямото мрачно здание тихи и мълчаливи. Силен мирис на тамян лъхна лицата им. В западната апсида бяха наредени седем каменни саркофага. Това са гробниците на седем от апостолите. А тази колона е същата, на която е бил вързан Господ наш, преди да бъде отведен на кръста. Теофил се прекръсти и набожно целуна хладния камък. Всичко, което виждаш, кандила, свещници, мозайки, е само от чисто злато и сребро. Не напразно казват, че две части от световните богатства са събрани в Константиновград, а третата е пръсната по света. Ела сега да ти покажа целия живот на Христа. Иваница се дигна на пръсти, след това се наведе, сниши се съвсем и дълго разглежда в нямо учудване ситната игра на малките пъстри камъчета, които с поразително изкуство рисуваха всички по-важни случки от живота на Исус. Ела сега да видиш гробниците на Василевците. От един висок прозорец поток пледозлатна светлина строеше върху величествените саркофази от мрамор и порфир. Теофил дълго мълча, потънал в скръбно съзерцание, след това въздъхна и каза: Прахът на мъдри и храбри мъже почива тук. Ето, това е гробът на Константин Велики. Този на Юстиниан. Този на Константин Компроним. Този на Лев IV. Този на Василий Македонецът. Този на Лев Философ. Когато норманите превзеха Солун, всички дойдоха да искат закрила от великия бранник, победителя на сарацините. От мъртвите търсим помощ, защото живите. Теофил отново въздъхна и поклати глава. След Андроник Исак. От зло на по-зло. Сега, когато навсякъде се мълви, че Фридрих Червената брада се кани да потегли срещу Визант, Исак и брат му Алексей пилеят последната перпера на страната за пантомими, надбягвания, огощения. Тук почива Йоан Цимисхес, храбрият арменец, тук Василий Българуктон, тук Мануил Комнин. Иваница остана при тъмно-аления порфир на предпоследния саркофаг. Сърцето му биеше глухо и бавно. Василий Българуктон. Колко пъти той бе чувал това име да се произнася със злоба и проклятия в бащиния му дом. На смъртния си одър старият боляр Тодор, дядо му, бе казал на синовете си: Деца, на вас оставям да направите това, което аз не успях да сторя. Помнете 150 годишните тегла на българския народ. Отмъстете за слепите войници на Самуил. Отмъстете на Българуктона, на българоубиеца. Три пъти трябваше да се обърне в гроба си Василий II, ако знаеше, че в този миг пред тишината на гробницата му стои бъдещия Ромеоктон. Защо се замисли, княже? Ела, сега ще те заведа в Света София. Но защо ли не дойде Адриан? Той си е винаги такъв. Малко не трябва да му се вярва. На кого да вярвам от двама ви? Си мислеше горчиво Иваница. Теофил внимателно го наблюдаваше. Ти си спомни за този, който ослепи 14 000 българи, нали? Виж какво. Той сниши гласа си и се огледа. Ще ти кажа нещо, което малцина знаят. Гробницата на Василий II е празна. Той беше погребан по негово желание в манастира Иван Богослов. Веднъж бяхме излезли да се разходим извън града и видяхме развалините на този манастир. Черквата му беше превърната в обор за овце. Имаше някакъв гроб, ограбен и празен. До него
В ъгъла стоеше изправена мумия на отдавна починал мъртвец, съвсем гол, нестопен. Разбойници го съблекли и ядосани, че в царския гроб не намерили нито злато, нито бисери, а само монашеска броеница, за присмех сложили в устата му един овчарски кавал. Той потръпна от страхотния спомен и добави съвсем тихо. Това беше Василий II. Щом излязаха навън, веднага ги грабна смътният шум на града. Високи, четирикатни дворци се редяха от двете страни на широките улици. Иваница любопитно разглеждаше рисунките, мозайките и плочките от скъпи метали и емайл, които покриваха стените им. Когато преминаха площад Таурус, Теофил посочи високата колона, която се издигаше по средата и му каза: «Виждаш ли сребърната статуя най-горе? Тя е на Теодосий Велики». Целият площад бе пълен с търговци, които високо хваляха стоката си. Едри руснаци предлагаха кожи, восък, хайвер, сол и кехлибар. Синеоки славяни викаха цените на свинете, биволите и конете си. Халдейци разправяха за чудния вкус, който добиват ястията с техните подправки. Българите се надпреварваха с тях да предлагат лен, солена риба и мед. След това минаха край пророческата колона, която бе широка 3 лакти и висока 50 стъпки. Вътре имаше тясна извита стълбичка, която водеше чак догоре. Качиха се. Когато стъпиха върху площадката на върха, Иваница побледня, поразен от невероятното видение, което се разстилаше пред очите му. Далеч на юг се висеше гъвкавият бряг на Хризополис, Златния град. Срещу него се протягаше Богоспасният град. Помежду им искреше среброто на Босфора. На запад огненото чело на слънцето потъваше в мраморно море сред огромен пожар от теменужни и оранжеви пламъци. Закъсняхме. Едва ли днес ще видим света София, пошепна Теофил и погледна другаря си. Иваница все още гледаше прехласнат безкрайната гора от колони, кубета, дворци, звънарници и обелиски. От света София до Златната врата се опъваше дълга пъстра змия. Мезийската улица. В дъното на Златния рог се издигаше величествената снага на фанара. Като тънка черна ивица изглеждаха отдалеч яките стени, които опасваха огромния град. Върху площадките на бойниците горяха вече първите светли точки на огньовете. Внезапно Иваница се извърна на север. Нещо задуши гърлото му. Там далеч бе неговата малка земя, бедна и проста, неизвестна, незачетена и все пак скъпа, желана, най-хубавата земя на света. Там господарите на Хемос щяха да основат велика нова империя, която ще събере всички млади и буйни сили на полуострова. А това тук, това бе само великолепие, велелепие на смъртник. Визант, твоите дни са преброени вече. Ти не можеш да крепиш такава огромна власт на хилавата си снага. Ти ще загинеш и камък върху камък няма да остане от приказното ти богатство. А онова жилаво племе ще пребъде през вековете. За какво мислиш, драги приятелю? Попита отново Теофил, леко загрижен. Иваница дълбоко въздъхна и не отговори. Отвън колоната беше изписана с пророчески надписи за всичко, което е било и което ще стане с Константиновград. Хайде, сега малко да се поразходим по меза, предложи румеецът. Здрачът бързо и неусетно нахлуваше в шумните улици, поглъщаше блясъка на емайловите плочки и изтриваше ярките багри на туниките и наметките. Пресякоха един малък площад и неочаквано потънаха в буйния поток от хора, който изпълваше прочутата мезийска улица.
Там всяка вечер се срещаше изтънченият, най-известният свят на Визант. В прочутите по цял свят базари, които се редяха от двете и страни, румейските хубавици намираха скъпи златовезни платове от блестящ пурпур, куприни с цвят на теменуга и праскови, килими от Сирия и Багдад, червено поедисани кожи, ковчежета от слонова кос, смарагдови огърлици, чаши от сардоникс и ахат, елмазени гривни. Едри нубийци с викове си пробиваха път за носилките, които носеха на раменете си. Зад прозирните завеси се мяркаха на червени жени в светли туники, някои вървяха пеш, гъвкави и стройни. След тях дълго оставаше опияняваща диря от скъпо халдейско благоухание. Често лукаво блестящи погледи се спираха любопитни върху хубавия, непознат юноша и Иваница свеждаше смутен глава надолу. Зад стъклата на базарите искряха несметни съкровища. Пишно облечени конници се връщаха от всекидневната си разходка към златната порта. Внезапно огромната навалица почна да тича към Августейона. Василевсът след малко щял да тръгне от свещения дворец за Влахерна. Всеки искаше да види великолепното шествие. Иваница вървеше изтръпнал, изгубен. Чарът на Визант проникваше в кръвта му като гибелна, измамна отрова. Напразно душата му се противеше в смъртни тръпки. Великият град бавно и неусетно го покоряваше. Императорската трапеза бе сложена в порфирния триклиниум на Влахерна. Една широка врата от кристал отвеждаше до терасата, от която мраморни стъпала и площадки слизаха към морето. Висящи златни лампи заливаха със трептяща светлина огромните стенописи и мозайката от мрамор, която покриваше пода, и изтръгваха многоцветни искри от скъпоценните чаши, отражаваха се в бледото сребро на съдовете, в купринените дрехи на пируващите, в розовия и зеления мрамор на архитравите. Зад една алена, сребровезена завеса се ронеха страстни, лениви звуци. Сладката печал на флейтите се преплиташе с ясния призив на тромпетите, с тихия припев на хора. Седнал между Теофил и стратора Адриан, не много далеч от Василевса, Иваница се мъчеше да се справи с една чиния едри, сочни стриги, напоени с малоазиатски лимони. Не, че не беше гладен. Смущаваше се. Сравняваше грубите си момчешки ръце с изящните пръсти на стратора, спокойната непринуденост на Теофил със своите неловки движения. От време на време очудено поглеждаше Адриан и не можеше да разбере как този нехубав, мършав момък може да изглежда толкова привлекателен. Стратурът бе захвърлил военното си облекло. Купринена зелена туника, поръбена отдолу с златен шириот, обвиваше тънката му снага. Колан от червена кожа, поръсена с златни капки, стягаше кръста му. На лявата му ръка искреше огромен пръстен. Брадата и косата му бяха накъдрени и намазани с благоуханни масла. Младият българин едва бе успял да изяде половината от стригите, когато му донесаха в емайлирана чиния парче печена коза с силни подправки. След това пушено свинско, пържени птици, овчо сирене, медени пити, скъпи източни плодове и вино, гъсто и тъмно като кръв, или златисто и бистро като кехлибар, или светло алено като пламък. Исак Ангел лениво се усмихваше, слушаше дръзките шеги на гърбавия хистрион и непрекъснато дигаше към устните си обсипаната с жълти и сини камъни чаша, която искреше в бледите му пръсти. Бяла атлазена мантия, извезана в златни кръгчета и подплатена с пурпур,
небрежно загръщаше тесните му рамене. Разбра ли какво сега каза хистрионът? Попита Теофил. Иваница се засмя и кимна с глава. Подир малко ще дойдат сирийските танцовачки, каза Адриан и нетърпеливо погледна към посребрената врата. След това налява в една чаша от кристал, украсена с розови емайлови плочки, някаква тъмно-златна пенлива течност. Опитай от питието на северняците. Момчето сръбна и се намръщи от горчивината. По цялата трапеза екна дружен смях. Исак Ангел, полупиян, дигна чашата си и кимна ласкаво на Иваница. Хистрионът се промъкна до него, потупа го по рамото и започна някаква весела песен. На равни промеждутъци велможите му пригласяха. След това дойдоха момичетата в бели хитони. Музиката под завесата подкачи някакъв безумен, опияняващ ритъм. Очите на мъжете светнаха жадно. Голите, мургави ръце на танцовачките се протягаха в бавен купнеж. Гъвкавите им тала се виеха в кръгове, в дъги, чупеха се в триъгълници и прави ъгли, мускулите на корема, на ръцете, на краката им трепереха в удара на съпровода. Иваница стана неспокоен. Някакво тъмно чувство за опасност избистри ума му, обезцвети страните му. С омайващи питиета, красиви жени и злато румеите примамваха опасните за Визант врагове. Бавно и неусетно те заробваха сърцата им, обесилваха мъжеството им. А виното лудуваше и пееше в младата му кръв. Той скочи, поиска незабелязано да се измъкне навън. Но до самата врата го настигна стратор Адриан. Чакай, млади приятелю, лошо ли ти е? От виното ли? Той взе Иваница под ръка и го изведе на терасата. Луната къпеше в сини призрачни блясъци светлите мрамори. Долу морето шумеше глухо и неясно. Слязаха по стълбите, които се губеха в тъмните кипариси. След малко ги настигна тревожният зов на Теофил. Тук сме, отвърна страторът. Няма нищо лошо. Ела. По-силно от всякога мъката за родината бе сграбчила сърцето на юношата. Със скръбно свити устни той мълчеше, загледан в златната бразда, която фанар чертаеше по черния гръб на морето. Сред сенките на дърветата лицето му никнеше бледо като сребърна пара. Теофил седна до него върху хрупкавата постилка на издадените, тънки като игли листа и попита. Мъчно ли ти е, Иваница? Момчето не отвърна. За родината си ли мислиш? Вместо Иваница отговори с весел смях страторът. Аз се обзалагам, че има някое хубаво момиче, което сега плаче за далечния пленник. Не е ли така, княже? В такава хубава нощ човек не би желал да я гледа сам. Сам да гледа звездите и морето. Но аз няма да оставя младия си приятел да тъгува. Утре вечер ще го заведя да вечеря у Ефросина. Знаеш ли, драги момко, колко са избранниците, които престъпват прага на великата хетера на Визант. Лицето на юношата пламна. Никога досега волното чедо на горите, приятелят на хрътките и соколите, не бе мислил за жени. За него те не съществуваха. И сега? Изведнъж го смятат за мъж и го канят на вечеря у хубави румейки. Отново в душата му кресна тревожният вик. Измама! Измама, пази се, Иваница. Утре вечер князът, аз и Теофил ще бъдем при Ефросина, нали? Свършено. Но, опита се да възрази Теофил, аз не вярвам, че тя ще ни приеме. Нали знаеш колко е станала зла напоследък? Вчера ударила плесница на севастократор Алексей, след това го изпъдила, после плакала. Никой не може да й угоди. Преди две недели
заповядала да бият с камшик логотета Ставраки, който заради нея пропиля всичките си богатства. Понякога по цели месеци не излиза на никъде. Понякога дава шумни празненства, които струват данъка на 10 теми. Не води Йоаница там. Ако се влюби в нея, момчето ще погуби живота си, както мнозина други. Адриан го изгледа странно. Поглади брадата си, засмя се и каза: «Не ставай, дете, Теофиле. Князът 100 пъти ще погубва живота си, докато намери жената, която му е отредена от Бога. Той е млад. Нека се повесели. Нали, княже?» Иваница извърна бавно лицето си, погледна стратора дълбоко в очите и не отвърна нищо.